Момчета, честито. Излезнахме, хапнахме, успяхме да намерим гараж, звъннахме, върнахме се, видяхме гаража и гаража е наш вече. Ще имаме къде да работим по колата през зимата, има къде да работим по мотора през зимата. Трябва да мисля някакви рафчета, трябва да сглобяваме, да докарам утре мотора, взема джантите, зимните. Къде си тук, бате? Бах ти нещастника седи по средата на улицата и маха да минат. Така щех да мина, бате, че нямаше да ни трябва този гараж, а то нямаше да дочака автобус. Един приятел вика, бе брат, колата ти има ли прекъсвач? Викам, не знам брат, не съм я пробвал. Има нещо като прекъсвач. Пуснахме се до практикер да взимаме рафтове за гаража. Взехме рафтовете, отиваме към гаража. Не знам дали ще успея сега да сглоба рафтовете, преди да трябва да ходя да си взимам работите от един друг гараж, включително и мотора. Затова мисля да мина само да ги остава. Очевидно времето не стигна, сега трябва да събера този багаж, да го кача в колата и тръгвам с мотора към новия гараж. Качваме се на мотора, сега ще го закараме към гаража. Навънка е 12 градуса, ще умра от студ, ама се надявам поне мотора да почне да духа толкова по-скоро. Хайде, пожелайте ми успех, ще се видим след малко. Сега отиваме към гаража да разтовариме всичко. Колата гърми буквално от всякъде, няма просто повече место. Най-после в гаража. Сега почвам да свалям багажа. Иначе мотора зад нас доста местенци има. Тук ще има рафтове, колата, високи тавани, да има хубава акустика. Трябва да тегля една метла на гаража, че има някакви болтове. Явно е имало такава рампа вкопана в земята, защото гледам, че са рязани от земята тези болтове. В другия гараж си бях взел туба. Има бензин. Отивам да взимам колата и се качвам. Първото нещо, което стана е, че ме лъхна страшно силна миризма на изпарение от бензин. И веднага ме върна. Когато бях на 16, карах една 125 кубикова Honda NSR. Много добър мотор. Абсолютно препоръчвам за всеки един начинаещ. Моторчето около 40 коня, мисля, че или 30, нещо такова, ама върви да си пипах си го постоянно бях омазан в бензин, постоянно мирише в гаража на бензин. Нашите постоянно ми се караха, че мирише на бензин. Днес като се качих в колата, някаква така носталгична миризма на гориво. И то цялата кола, нали? В смисъл, то е едно такова специфично, не е да кажа да зарежда мотора и да ми лъхне малко на бензина. То си е някакво така просто много тежко, много тежко. Много от вас ще се сетят за какво говоря. Да, имам лятна течност за чистачки. Чисто нова. А дойде зимата. Ама аз си взех две, защото бяха на 5 кинта. Викам, оферта е. Ама оферта септември месец нормално да са намалени. Както и да е, тя ще се седи в гаража, така че за до година ще имам течност. Вие по колко горе-долу течност за читачи картите на година, че ми стане интересно? Пишете долу в коментарите. Имам и завивки тук някакви. Мога да си легна тук, да си поспа. Хамаци, палатки, дюшеци. Верно мога си нека. Айде. Събираме 5000 последователя и правя 24 часа чалендж в гаража. Даже мога да опъна и палатка. Оставам ви сега, пък ще се видим в следващия епизод. Очаквам ви, надявам се да ви е било интересно, надявам се да ви става все по-интересно. Ако ви кефи, абонирайте се, така помагате на канала. Искам просто да се забавлявате, защото аз се забавлявам и го правя на макс. Чао и до нови срещи!